И така с Юта Зомербауер от Австрия, една журналистка, която пътува много често до Украйна. Говорим за това откъде се роди този интерес към Югоизточна Европа и към България. Да. Може да се каже, че Югоизточна Европа това е моята първа любов, защото когато пристигнах в България преди 20 години, да, ми стана много интересно просто тук как живеят хората. И аз нищо не знаех, когато пристигнах, нищо не знаех за България, аз даже не говорих български. И може да се малко да звучи, може би, наивно или даже грубо, но просто ми беше много интересно и някакси екзотично тук. И с времето аз просто влизах тук в живота, в реалност, се опитвах да разбирам повече, по-подробно и така, мисля, и порасна интерес към региона. Да. За човек, който не говори всеки ден български, предполагам, че е така, говорите много добре. Много. Изразявате се много добре. Защо представихте една книга в съавторство с ваша колега? Какво още има да се каже за тази река? Толкова много, толкова години описвана, хората около нея, екологията, от какви ли не страни е разглеждана река Дунав? Какво още може да се каже? Може още да се каже. Аз мисля, че все пак човешките истории, лично за мен, винаги са най-интересните истории. Аз си спомням, когато работихме над книгой, аз се срещнах тук с рибари, които нелегално ловят риба в Дунав. И просто такива човешки съдби и истории за мен са най-интересните и мисля, че има все още такива, които могат да се разказват. Да. Пишете и за екологичното равновесие. Какво трябва да се говори още, да не спираме да говорим, да напомняме, че тази река не трябва да се експлоатира жестоко и от нас хората. Да, аз не съм експерт по този въпрос, разбира се, но мисля, че всички страни, които ограничат на Дунав, те имат интерес, че реката продължава да тече и да служи всички нас, така че мисля, че да, това е наистина е важна тематика. Има такива, разбира се, международни комисии, всякакви организации, които се борят за природата и за чистотата на реката. Да, мисля, че защото такива общи сили са нужни. Да. Да, защото не трябва само, нали, трябва да се грижим за нея, не само да я експлоатираме, не само да взимаме това, което тя ни дава, възможностите, които ни предлага. Да, да, да. Виена, между другото, ние не знам как е тук, в Русе, но ние плуваме в реката, е много популярно. Не знам дали сте слизали долу на реката. Има надписи «Плуването забранено», което не означава, че се спазва. Може би това ви е направило впечатление в България, че много правила не се спазват. Така ли? Не знам, плуват ли хората тук? Ами някои да, по принцип е забранено. Обаче опасно е като като течение. Течение и кораби, как е това? Да, корабите и движението на корабите. И плюс това не е чиста. Във Виена може би е чиста реката. Може би у нас все още е чиста и имаме такива, знаете, такива допълнителни, как се казва това? Ръкави, където спокойно хората могат да се... Там има и плажове, предполагам. Да, има, да. Като казвате, вие сте виенчанка,
така четох едно ваше, мисля, че беше интервю в Deutsche Welle, където казвате, че за повечето австрийци Букурещ е България, столицата на България. А, това май това било беше... много, преди да, много да, години. Това да. Е било 20 години назад. Вероятно. Тогава австрийците не бяха много добре информирани за, за тях, нали, този регион, България, Румъния, Украина беше още много далече. Аз мисля, че това се промени с времето и, и хората у нас вече са по-добре информирани, те могат да пътуват, нали, има много полети, има много възможност за, за културен обмен и това е много важно. Превеждат се сега български автори на немски език, това е много важно. Интересна ли е българската литература за да, австрийците? Да, да, да. И какво, какво исках да новините, кои новини от България достигат до австрийските медии? Ами, сега мисля, че много такива новини, които са связани с Европейски съюз, да, с политиката, нови да. Избори у вас, това, да, нашите читатели знаят, че, че тук вече има, аз мисля, поредица от избори, седми избори за да. 3 години, мисля, че да, беше. Да, да, да. Да, и такива това... новини, мисля, про Шенген, за Шенген, разбира се, тези проблеми. А ще проблеми, не пуснете които... ли в Шенген? Аз много се надявам, лично аз да, много се надявам, че тази история скоро ще закончи. Ще приключи в наша полза. Да, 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 да.